Samsung Galaxy S7 и S7 Edge вече са тук и най-големият въпрос е дали това са най-добрите Android телефони, които корейците някога са правили. На първо място трябва да отбележим, че S7 и S7 Edge идват с леки промени в дизайна и камерата, възможно най-добрият хардуер на пазара и новости по отношение на охлаждането. Във всяка една категория и двата модела са по-добри от своите предшественици и определено няма да сбъркате, ако се спрете на тях. Що се отнася до визуалните промени, тях ще забележите основно в размерите на двата модела. Погледнат в гръб, Galaxy S7 има заоблени краища, подобно на извивката на S7 Edge. Най-голямата промяна обаче в двата модела, за която Samsung получават адмирации, е доста прибраната задна камера, която преди стърчеше много. Поглеждайки двата телефона фронтално, ще видите едни от най-добрите дисплеи на пазара, с 2K резолюция и съответно 5,1 инча при Galaxy S7 и 5,5 инча при S7 Edge. Двата телефона могат да предложат чудесна картина, наситени и ярки цветове, както и безпроблемна видимост на открито. Едната от ключовите разлики на двата модела с миналогодишните е фактът, че тази година те са водо- и прахоустойчиви. Android 6.0 в комбинация с TouchWiz ни посреща при включването на телефоните. Най-доброто от Google с няколко финални штрихи от Samsung е познатата комбинация при топ моделите на компанията. От гледна точка на добавки мога да изтъкна няколко, които ми грабнаха повече впечатлението. Smart Manager е едно от тях. Друго полезно нещо е наличието на Microsoft приложения, с които можете да си свършите работата. На последно място мога да отбележа и наличието на теми, с които да промените визията на телефона. При S7 Edge положението е малко по-различно и това е така заради извития дисплей. Приложенията, които предлага, вече може да се персонализират и можете да сваляте още такива от маркета. За фотографите имаме 12 мегапикселови камери и при двата модела с бленда 1.7, оптична стабилизация, по-добър сензор и 5 мегапикселови предни камери, които също предлагат бленда 1.7. За момента Samsung са единствените, които могат да предложат подобна камера и следващите няколко снимки ще ви покажат какво можете да направите с двата телефона. Кадрите от двата модела предлагат чудесна динамика, ниво на детайл и качество на цветовете. Снимките на слаба светлина пък се отличават с ниски нива на шум и загуба на детайл. Samsung винаги са предлагали топ хардуер и през 2016 няма да има изключения. Samsung Galaxy S7 и S7 Edge идват с Snapdragon 820 или Exynos 8890, като в конкретния случай при мен бяха бройките с Exynos чипсет. В комбинация с графичен ускорител Mali и 4 GB RAM това са едни от най-мощните телефони, които можете да си купите и тестовете го показват. По-интересното в графа хардуер несъмнено е животът на батерията. Galaxy S7 идва с 3000 мАч на батерия, а S7 Edge с 3600 мАч. Това изглежда повече от достатъчно и по мое мнение е така. С тези телефони можете да изкарате до 13 часа, в които да снимате, слушате музика през говорителя, ровите в интернет и гледате клипове. Сега вероятно се питате, дали да ги купите. Със сигурност няма да сбъркате, ако се спрете на тези модели. Фактът, че като камера фони са почти перфектни, идеални за гейминг и предлагат стил и качество на изработката ги прави едни от най-желаните телефони за 2016. Цените, на които можете да ги намерите, са 1369 лева за S7 и 1569 лева за S7 Edge.